Добър вечер! Тази нощ, главно в северните райони от страната, ще има превалявания от дъжд. В сутрешните часове утре на отделни места в равнините и котловините видимостта ще е намалена. Около и след обяд отново ще има краткотрайни валежи от дъжд, придружени от гръмотевици и временно усилване на вятъра. На отделни места са възможни и градушки. Максималните температури ще са между 16 и 22 градуса. Над планините в следобедните часове също ще се развива купаста и купасто дъждовна облачност и ще има краткотрайни валежи и гръмотевици. Над 2200 метра ще вали и сняг. Ще духа слаб до умерен западен вятър. Над Балканите сутринта ще има повече слънце, а след обяд дъжд ще вали на повече места в централните райони. Без валежи ще се задържи над Южна Гърция. Над Пиренейския полуостров по-голямата част от Франция и в северо-западна Италия ще има валежи от дъжд. В Португалия и в югозападна Испания ще са придружени от мощна гръмотевична дейност. Валежи от дъжд и сняг ще има в крайните северни райони на континента. Над Източна Европа ще има променлива облачност и краткотрайни превалявания на места в Беларус, Украина и южните райони на Европейска Русия. Слънчево ще бъде над страните от Централна Европа. У нас във вторник и сряда преваляванията вече ще са на по-малко места и температурите слабо ще се повишат. В четвъртък още ще се затопли, ще превали на места в западната половина от страната. Петък и събота югозападният вятър ще се усили, особено в югоизточната част от страната. Температурите ще достигат между 23 и 28 градуса. По-късно в събота и през нощта срещу неделя отново ще превали и прегърми. С усилване на вятъра ще започне да нахлува по-студен въздух. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!